И здравейте, хора! Днес ще играем на Bone Master. Тук съм до печката. Прибият момчета, момичета. Аз само ти разцъках малко. Разцъкахме, много съм добър. И аз съм много добър. Аз съм голям про. Аз съм много голям про. Ама аз съм по-голям. Не, Вярно се. Да знаеш какви имам герой. Моя брат ми да отварям. Да ми видиш клипа. Опе! Пак нещо стана тук и ще го прибия. О, Коста! Победихме, браточки! Си някакви ганни. Няма се го стигля това за... Не бе, няма бе. Ах, всичко искат да теглят тез. Само за гласове. Айде, Тук съм скупил един герой. Айде да почваме с него да играем. Сега сме на знаете ли кой играй? На 8. Абе, не бе. О, Василей. Добре, това е малко им братовчет. То ще го прибия. Как аз го не знам това? Ламалдо, беби, какучи се. На 19. Абе, не бе. Ай, пати го побърга на колси. Тос как ма хедшотна, бе? Тос гуд ли е? Откъде да знам, тук не мога да се това. Къде на къде ба? Откъде ба? Аре ба. Ай! Съм е по-лесен. Аха. Накрая го цеях то там линде. Сега ще мина 16. Бум! Хедшот! Това удари лекичко, не ми покажа го побия. Дай на 13. Аре, бе! Аре, ще го убия това. Сега ще е Да го убиям. към 19 и 18, 17, Колко ми е дълъг клипа? 17. 7 часа и 39 минути. Как хедшот, да. Сега ще види той един хедшот. Оу! Пак Да. хедшот! Чухте ли, бе? 16. Гледаш умре. Бум! Гледайте! Рязани му! Много съм силен. Коли не става вече, много сме добри. Напреднали сме доста. Много сме добре. Аре, ще гледаме едно клипче. Това е идеално. За... Да отворим един чест за вас. Той е много силен, затова... Той сега знам, аз я имам. С моят брат ще снимаме на нея. Да, снимам на много хубава игра. Ще играем двамата, тук един отбор. О, да, тук ми да играем, бе. Не сега, после. Айде. О, той ме хвърля резачка. Ще там се играе по-мастер. Те ми много страни, не мога да цели пак и ми пусне кръв. Бай. Аре, да отворяме. Обаче почти нищо не ми взе. 1000 пари. Удай го с дръжка. Мъни. И тук имаме да отварям един чест. Моля къв трепет. Мъни. Да, това направо лут. Това го убих вече. То с колко струваше? То са Рамбъл. Купуваме Рамбъл. Аре да поиграем малко след тос. Тос Подяваме главата, пич. винаги ви се пада. Само отворите не този чест са отстрани, а когато играете, отворете другия чест, дето е безплатен. Отворете него и ще ви се падне. А то ще го убия. Бум! Не можах му направих хедшот. Трябва да падна един ужасен. Ама му направих пълно нещо. Тук ми направих хедшот. Фак, сега ще умра. Това музикална братва има малея призума. Вай! Какво е? Подбрежи да го оставя да... Аз го целя. Какво стана? Нищо не видя. Бих го е! Не съм добър. Сега ще го убия. Пусна го и пак те! Моя първи мълчат.
баш таблица, ще го прибия. Аре, изгоря. Рип. Липерони, макарони. Хедшот, пичуе. Така ще иде хедшот. Ето, натискате на този чет, ама той ще ви е безплатен. Нека на мен да гледаме видео. И тогава. Мале, беше да ме удари и беше заспряла. Сега трябва да играем още Хедшот и го пее. 2 пътя, за да отключим Бърт. И после за ябълките да отключим 12. После още... За двамата после и купите. Тих бе, Василке. О, то с китайца много гаден. Мале, паднем са втори раз, бразички. Много лесен. Аре, бе. На мен ми западнат лесни лица, ко. Абе, тя валиш! И го направи това. Той как ще го взия. О, хедшот му направи. Мама не търси. Аре, бе, той направо ма. Правя Кристина. Давам дям. Сега пак ми казват телефона. Дян само ми звъни. Аре, бе, пак не можа да го оцеля. Ой, то за малко. Понечето се слапи, не може да контира това. Аре, бе! На 20 ли е? И кто пак? Уй. Значи 20. Разгиле. Целя го. Цеко, Дян като звъна, знаеш какво стана? Удари го един хедшот. Точно така. Дало. Това беше много епично. Не. Оцели го! Майко, пак на косъм. Цеко не му отговаря, тук направо ма прибига тията паралел. Сега то се ако му оцели. Минава. Ще умира. Мале, какво оцели. Аре, сега го хедшот. Не го хедшот, но пак ще умре. Аре, сколько Хедшот на го е. Много съм добър. На 20. моя на 20. Запали го. Коленичи. Той умре. И да, хора, това ще бъде от мен. Толкова за днеска. Ще има втори епизод, затова...